Благодарим ти, Господи, благодарим ти, Исусе. Вън от нея, в името на Исус. Вън от нея, ти, който ще не можеш излезти. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Още. В на Исус. Благодарим ти, Исусе. Болката. Чакай, пази си. В името на Исус. Легена, да. В името на Исус. Вън. Освободия. В името на Исус. Спасни и излез от нея. В името на Исус. Заповядваме ти. Вън. Дух на смърт и задух излез. Дух на смърт и задух излез. Още заповядваме ти в името на Исус. Нога. В името на Исус. Чакай сега. Няма страшно, Господ освобождава. Дявола няма възможност. Спокойно. В името на Исус Христос, кажете в името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Разчупваме проклятието. Разчупваме проклятието. Върху тая жена. Зли души. Излез от нея. Веднага. В името на Исус. В името на Исус. И не се връщай вече. Не се връщай вече. Ние имаме власт над тебе. Ние имаме власт над тебе. И се молим в единство. И се молим в единство. Вън! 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 Сега, следващото. Следваща молитва. Господи Исусе. Господи Исусе. Ти си освободител. Ти си освободител. Освободия. Освободия. От този демон. От този демон. Сега. Сега. Амин. Амин. Сега. Тук има проклятие в живота на тая жена. Тук има проклятие. Наследствено проклятие ли е това? От майчина страна, от бащина страна? Колко поколения? Какво е това? Остави сега това нещо. Така, остави. Чакай да я видя. Пази се. Ти знаеш ли какво е това, което става с теб? Знаеш ли защо се получава това с теб? Не знаеш. Не знаеш, че има проклятие в живота. Не знаеш, че има демони в живота. Не знаеш. Кажи, Господи Исусе. Господи Исусе, спаси душата ми. Спаси душата ми. Прости греха ми. Прости греха ми. Ти умря за моите грехове. Ти умря за моите грехове. Възкръсна. Възкръсна. Приемам те за мой спасител. Приемам те за мой спасител. Приемам те за мой Господ. Приемам те за мой Господ. И за мой освободител. И за мой освободител. И за мой благословител. И за мой благословител. Освободи ме, Господи. Освободи ме, Господи. Господи Исусе. Господи Исусе.
Ти си моя освободител. Ти си моя освободител. Освободи ме сега. Освободи ме сега. Моля те. Моля те. И разруши. И разруши. Проклятието в моя живот. Проклятието в моя живот. Аз отричам. Аз се отричам. Аз се отричам. От наследствено проклятие. От наследствено проклятие. По майчина линия. По майчина линия. По бащина линия. По бащина линия. Ново поколение назад. Много поколение назад. Аз се отричам. Аз се отричам. От клетви. От клетви. Чародейства. Чародейства. Магии. Магии. В името на Исус. В името на Исус. Отричам се. Отричам се. Освободи ме, Господи. Освободи ме, Господи. Сега. Сега. Нечисти души. Нечисти души. Излез от мен. Излез от мен. В името на Исус. В името на Исус. Веднага. Веднага. Не те искам. Не те искам. Вън. Вън. В името на Исус. В името на Исус. Вън от мен. Вън от мен. Вън от мен. Вън от мен. Вън. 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 В името на Исус. В името на Исус. Исусе. Исусе. Смили се за мен. Смили се за мен. Исусе. Исусе. Господи. Господи. Божи сине. Божи сине. Смили се за мен. Смили се за мен. Вън от мен в името на Исус. Нечисти духове. Вън от мен в името на Исус. Огън, огън, огън. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. Дух на задух. Давене. Дух на давене. Излез от нея. Излез. Излез. Задух. Давене. В името на Исус. Всеки нечист дух, аз ти заповядам, вън от нея. Спокойно. Няма да се задушиш. Не, не. Това са дявол те лъжи. Спокойно. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. Изкашляй се. Вън от нея. А така. Вън от нея. Разчупваме това проклятие чрез кръвта на Исус. Всичките демони да си вземат проклятието и да заминават с него. Вън! Вън! Вън от нея. И може ли някой да й вържи опашка? В името на Исуса. Вън! Благодаря. Ето. Вън в името на Исус. Напусни. Благодаря ти, Господи. Вън от нея. В името на Исус. Излез. В името на Исус. Погледни ме в очите. В името на Исус Христос излиза от веднага. Връзвам ви всичките. В името на Исус. Сестрон, подай ми тази камера. В името на Исус. Божието слово, меча на духа. Разрязваме и разкъсваме всякакви вериги. В името на Исус. Тела на каса ла ла бара ката ла ла бара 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 бара. С меча на духа Божие слово разкъсваме вериги. Слагаме те под авторитета на Божие слово. В името на Исус. Вън, вън, вън. Вън. Меча на духа и Божието слово. В името на Исус. Вън. Вън от нея. Вън от нея. В името на Исус. В името на Исус. Сега взимам масло да я помажа в Господното име. В името на Исус. Благодарим ти, Господи Исусе. Взимам масло да те помажа в Господното име. Благодарим ти, Боже. Проблема е в сърцето. В името на сърцето. В името на Исус Христос те помазвам с масло. В името на Исус. За освобождение. Амин. В името на Исус. Да се разрушат делата на дявола. Амин, Боже мой Исусе. Трябва, сестра, да излезеш от греха. В името на Исус. Да излезеш от греха. В името на Исус. Изповядвайте греховете си и Той е верен и праведен да ви прощава греховете и да ви... В името на Исус. Да ви очисти от греховете и от всяка неправда. В името на Исус те помазвам. Какво става, моето дете? Ти защо плачеш? Огънен на Светия Дух върху мен. Бъди изцелен. Бъди изцелен. Бъди изцелен. Огън, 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 Господи. Огънен на Светия Дух върху мен. Всеки дух на болест и не може да излезе от нея. В името на Исус. Има ли нещо да изповядаш? Какво ти има на сърцето? Нещо чувстваш в сърцето си? Бодежи имам, има за душа. Бодежи имаш. А нормално имаш ли бодежи там?
Не, да, не. Да. Защо имаш подежи? Не знам, би така от време за време ги получавам. Служи ръка на сърцето. Дух, болест, брат Ердинч, немощ, превеждай, смърт, превеждай в сърцето. Дух на болест, немощ и смърт в сърцето. Да не случи да жена. Ние ти заповядваме в името на Господ Исус Христос, излез от това сърце и не се връщай в него повече. В името на Исус. Всяка болест, немощ в сърцето и в кръвоносната система ни заповядваме да напусне вън. Вън! Вън! Не се криете, излизайте веднага. Ние знаем, че сте там всичките да излизат нагоре, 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 нагоре и да излизат. Да излизате. Да излизате веднага. Няма да се правите тук, че припадат. Няма да правите тия номера. Излизате. В името на Исус. Искам да излизате. В името на Исус. В името на Исус ви заповядам да излизате. В името на Исус. Името, което е над всяко друго име. Името, което е над всяко друго име. В името на Исус трябва да се поклоните. Името на Исус. И трябва да изповядате, че Исус Христос е Господ за слава на Бога. Сега кажи, Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Предавам тялото си. Предавам тялото си. На Исус Христос. Исус Христос. Предавам сърцето си. На Исус Христос. На Исус Христос. Предавам душата си. Предавам душата си. На Исус Христос. На Исус Христос. Изпълни ме, Господи. Изпълни ме, Господи. С Твоя дух. С Твоя дух. Ела, Святи Дух. Ела, Святи Дух. Изпълни ме. Изпълни ме. Искам да бъда Твой храм. Искам да бъда Твой храм. Изпълни ме. Изпълни ме. И освободи ме. И освободи ме. Нека огъните да слезне върху нея, Господи. Нека Святия Дух да слезе върху нея. Изпълни от главата до петите. Изпълни от главата до петите. Още, още, още. Огън, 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 огън. Изпълвай я. Изпълвай я. Изпълвай я с Твоето присъствие. Изпълвай я, Господи. Изпълвай я, изгаряй веригите. Всяка верига, с която Сатаната е вързал да се разкъса в името на Исус. Всяка верига, с която Сатаната е вързал да се разкъса в името на Исус. В името на Исус. Всяка верига, с която Сатаната е вързал да се разкъса в името на Исус. Да се разкъса. В името на Исус. За това се яви Божият син. Да съсипе. Да съсипе делата на дявола в тази жена. В името на Исус. За това се яви Божият син. Да съсипе делата на дявола. За това се яви Божият син да съсипе делата на дявола. И ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Агнето и чрез словото на нашето свидетелство. Тя вижда нещо в момента. Какво виждаш? В името на Исус. Тя вижда нещо. Какво виждаш? Какво виждаш? Заповядам ти да ми кажеш какво виждаш. В името на Исус. Нечисти души. Нечисти души. Ти трябва да... Тук има ангели. Шелела бара. Тук има ангели. Огън. Ангели отпред. Ангели отзад. Ангели отляво. Ангели отясно. Ангели отгоре. Ангели има тук. Слава на Тебе, Господи. Благодаря Ти, че Твоите ангели на това място. Тук има ангели на това място. Има ангели на това място. В името на Исус. В името на Исус заповядваме. Праща ангелите си. Огън. Огнени служи. Огън. Праща ангелите си на това място. Нека Божият гняв огън да слезе. Огън. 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 Господи, изпрати Твоите ангели. Заповядай на ангелите си за нас. Ангели искаме, Господи. Заповядай на ангелите си. В името на Исус. Заповядай на ангелите си за нас. В името на Исус. Заповядай на ангелите си за нас. В името на Исус. Заповядай на ангелите си. В името на Исус. Огън, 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 огън. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Огън е на Светия Дух върху нея. Огън, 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 огън. Хабабара, форбабара, те. Огън. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от тук веднага. Господ ми е дал, има власта те, в името на Исуса Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта.